За последните 2 месеца Китай ще посрещне второто голямо международно спортно състезание. Сред 31-та универсиада в Ченду, която беше в края на юли, е дворец на 19-те азиатски игри, които ще бъдат открити на 23 септември в източно-китайския град Ханчжоу. Азиатските игри се провеждат за трети път в Китай. След игрите в Пекин през 1990 година и в Гуанчжоу през 2010. По-настоящем всички 45 членки на Азиатския олимпийски комитет са заявили участие в това спортно тържество на азиатския континент. Този път броят на спортистите, които ще вземат участие, ще надмине рекордните 12 500. Мано, разбрах, че в Европа също има европейски игри. Моля ли да ни представиш историята им? Ако се сравняват с азиатските игри, европейските са съвсем млади. През юни 2015 година в Баку, столицата на Азербайджан, се проведоха първите европейски игри, а вторите бяха в Минск през 2019 година. Това лято, през юли, в полския Краков, пък беше третото издание на това състезание. Знаеш ли, Мано, Ханчжоу също е много известен и популярен в Китай, също както домакинът на универсиадата Ченду. В Китай има поговорка, че на небето е раят, а на земята са градовете Суджоу и Ханчжоу. Ханчжоу е известен не само в страната. Красивият град също привлича множество международни туристи. Напоследък той също е млад, високотехнологичен град, пълен с жизненост и сила. Точно така. В Ханчжоу се намират известното езеро Сиху, стария град Лянчжу и древната култура на гоплина и чай. Градът също е седалище на компаниите гиганти като Alibaba и автомобилната корпорация Geely и привлича младите хора от цялата страна да търсят възможности за развитие. Интересен факт е, че тази година на азиатските игри ще дебютират 2 нови спортни дисциплини – електронни игри и брейкденс, които ще привлекат интереса на повече млади хора. Въпреки че това е азиатско спортно тържество, град Ханчжоу е готов да посрещне гости и приятели от целия свят. Искам да поканя и повече български приятели да посетят града и да усетят уникалния чар и атмосферата там. Пожелаваме успех на 19-те азиатски игри в Ханчжоу, успех на всички спортисти и приятно и весело прекарване на всички гости на града. Стискаме палци на всички! Успех!